Готова ли си? Хайде. Страхотни са. Много благодаря за отделеното време и за вниманието. Много ти благодаря. Моля те, виж ги по-подробно. Искаме всичко да ни кажеш какво мислиш. Разгледай ги сега косъм по косъм и кажи как ти се струват. Супер естествени са. Ъгълчето получи ли се както ти помоли? Да. Невероятни са наистина. Я да видим от другата страна. По-хубави вежди не съм имала. Благодаря ти, Деси. Много се радвам. Благодаря ти на мен. Наистина са невероятни. Браво, Деска, супер стана. Я да видиме. Много успехи ти желая.